Добро утро! До обяд ни очаква предимно слънчево време. След обед и през нощта срещу четвъртък през страната ще преминава студен атмосферен фронт. На много места ще има валежи с грамотевици. По-интензивно ще вали в Рило-Родопската област и в източните райони, където са обявени предупреждения от първа степен. Ще има и условия за градушки. Температурите днес ще бъдат все още високи, предимно между 28 и 33 градуса, но северо-западният вятър постепенно ще ги понижава. В планините след обед на много места ще има краткотрайни, временно интензивни валежи и грамотевични бури. Условия за значителни количества ще има в планините в Югозападна и в Източна България. На морето до обяд ще бъде предимно слънчево, след това ще вали като вечерта и през нощта срещу четвъртък има условия за интензивни явления. Температурите по морския бряг ще бъдат предимно между 27 и 31 градуса. В четвъртък валежи ще има на отделни места в Рило-Родопската област и в източните райони. В останалата част от страната облачността ще намалее до слънчево време. Температурите обаче утре ще бъдат по-ниски, предимно между 22 и 27 градуса. В петък ще бъде предимно слънчево, пак ще се затопли и температурите отново ще достигат до 30 градуса. В събота денят ще започне с слънце, около и след обяд над Западна България ще превали и прегърми. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас.